Добро утро! 5 без 15, 3 септември и тръгвам от центъра на Драгалевци нагоре, като планът е да сме това Е4. Най-може да имам леки крака и да ми се наредат звездите и да успея да го завърша. Ходя си аз нагоре, има жълти линии, пирамидки, много хубаво маркирано. С един час на байк Ръстю, още е тъмно. Вече съм от Голи връх към Черни връх. Яката работа. След 5 часа, 11 км съм на Черни връх. Времето е прохладно. И имам още само 40 км. Отивам да кажа здравей на Мечо. Една конференция продължа. И започна монотонното бягане. Заслона беше затворен. Обаче имам късмет и свъртна река Струма. Църцоли, ще си налея вода. Слизам вече от Витоша и тепърва ни предстоят километри. Пресичам Витоша 100 и продължавам по Е4. Ето, село Клисура. Дългочакания завой и снимка вода. Сега ще видим долу дали има нещо. И на 32-я километър вижте птичка. Вода! И след цял ден ходене, най-накрая табелка, маршрут Е4, село Клисура, 9,5 км. Не остана. Най-хубавото от Варила е да видиш село Клисура. Пристигнах 52 км. За първи път през живота ми. Ден-2. Днес трябва да стигна до Маловица. Малко илюзорно, но ще видим. Единият крак нещо ме предава. Иначе съм още скучната Варила и се надявам скоро да се кача към Рила. Но пък небето днеска даде, както аз обичам. И Рила. И така, да се дойдем на думата. Вижте какво се вижда от звезда. Драго ми е цялото това. И оттам отида тук. Вече съм по пътечките в любимата Рила. Рилските езера. Там отвън ще се вижда Маловичка. Харамията. Бях това лято. Минава ги по тъмно езерата. Сега е време да ги видя и по светло. Харамията в цялата си прелес. И тръгваме нагоре. Нагоре към Езерния връх. Мравките пъплят. Там горе чак. Да се качим. Това е удоволствие цял ден гледка след гледка. Вижте езерата, колкото идем тук. Няма да ми омръзне. Харамията. На Езерния връх съм вече и да ви покажа езерата, окото, Бъбрека и другите езера. Гледката от тук е чудна. Виждат се и шесте, а сълзът е зад мен. И след езерата вече няма никой. Далечаната Маловичка ме чака.
Времето малко се е смръщило. Дано мина между капките. Връх Дамга, 2677 метра. Нататък много се е смръчкало. Надявам се да не идва насам. Даже леко гърми. Трябва ми е това цялото било и да стигна до Маловица. Мръчкало е, гърми и аз ходя бързо. Ето и козичките. Скриха се. И една приятелка. Кажи здравей. Каква си красотна. Изведе пустинката пълна, заваля, трещи. Преди малко имаше светкавици. Това ми е последния бърг, който трябва да кача. И после слез до хижда. Желайте ми успех. Времето е обещаващо. В Камарския манастир нищо не се вижда. И красивото било. Драматично при това. Маловичка. От тази страна не вали, който е добре. Камъните са леко мокри, ама ще го мислим надолу. И малко остана. Не мога да не ви покажа Маловишкото било отдолу и елейно езеро. Обстановката продължава да е драматична. Поне спря да вали. Мамини златни. Има и по-малки. Мили хора, ден трети. Катерин баира нагоре към страшното. Имам си свежа компания и доста по-приятно. Мили хора, на вашите екрани скалолазкане на река разстояние. Не мога повярвам. Ей, каква си красива. И как ми позира. Кончета. Всички са хубави. Белушко, здравей. Има и младеж. Това е видео? Да, знам. Тръгна ли? Най-накрая си имам другар, че има кой да ме снима. Малко го заслях аз единия крак и другарката Виткова вчера ми донесе полутерен. Значи вижте за човек понята, който мъчи максимално да му е лека раницата. Тя е взела XL опаковката 100%. Но да не си мисля, че само всичко е песен. Трябва малко да си масажирам ключа, защото много ме боли. И да не крампирам много дълго време, защото имаме много баири днеска. Мисля, че това вече мога да не го запиташ.